Здравейте, здравейте хора и добре дошли на един малко по-странен клип в моя канал, който се казва Gplay Gaming Weekend Бургас. И взех скин на Дрейва. Имам и Дрейва, така, няма значение. Та. Какво беше за нас Gplay Gaming Weekend Бургас? Не знам откъде да започна. Gplay Gaming Weekend Бургас започна за нас още в на 23-ти, защото аз тогава имах рожден ден. Станах на 18. За нас тогава почна. Защото бяхме на дискотека и след това директно от дискотеката отидахме на ЖП гарата. Някой ако от Сливен знае къде е така наречено Galaxy и къде е ЖП гарата. Баш бая ходили има. И след това хванахме си влака в... Забележете, нямаше друг влак. Хванахме влака в 4:30, ако се не лъжа, знам, че 4, качихме се във влака 4:20, пък влака тръгна 4:30 или 35, не помня точно. Пътуването просто щяха да насвалят на 3-4 пъти. Иначе, забавно, приятелите имаме. И стигнахме Бургас в 6:20 бяхме в Бургас. И тогава започна така нареченото голямото чакане. Кой ще рече това? Защото Gplay започва в 10. А ние отиваме в 6:20. Стояхме до... Колко стояхме? До към 7 часа стояхме само отпреди. Пред Gplay. Са тези герои. И просто градусите бяха минус един, да речем. Защото беше минус, не помня колко минус. И си викаме, не. Трябва да измислим. Имаше едно кафене в Бургас, точно под Флората. Речем, Флората е тук, кафето беше тук. По-надолу. И отиваме ние да влизаме и имаше една чистачка и като ни каза не. Просто не може. И не и сидим и гледаме. Седнахме. Пак отвънка не дадаха да седим. Пак отвънка е минус 2. А ние сме от 6 часа. Бяхме с... Аз бях много тънко облечен. Някой, ако ме е виждал, знае как бях. И добре. Стана вече 7:30. И за нас тогава почна шоуто. Чудехме се как да направим тъй, че да е по-топло. Всякакви работи мислехме. Не става. И вече премръзнали в края на сила, че си жената тая, която не изгони. Идва и ни вика. Добре, може да влезете, не е проблем. И някакво, ами за... Дремахме толкова. И влизаме ни. Значи, представете си да сте били, да сте правили снежен човек или сте били нещо с сняг, да сте пипали, като си потопите или като си измите артечество гореща вода, какво става? Същото изживяване. Та, стигнахме ни Бургас. Вече, да взеде видението, прочехме си горе шоколад, поне аз. И стана 9:30 и викам, ба, то нямаш хора до сега, просто само правя това движение, поглеждам. Значи, имаше ми минимум 500 човека, де трябваше да ги изчакам. Викам, момчета, дайте да отиваме. И тръгнахме ни.
Той беше на пет крачки. И отидахме. Влязахме в G-плея в 11 без 10 без 20 да е било най-рано да сме влязли. 11 без 20. И отидах. Аз имах една регистрация за турнира по League of Legends, но аз тогава не играех лига. Той по-нататък ще го обясня защо почнах да играе лига. И влизам аз, сядам, чувам, чекирам се и започваме да виждаме хора, само които сме ги виждали по стримове и глупости. Запознавам се с Зинк, Ананиев, Иван Хинов, Дон Брутар, Стъкамана, No Thanks. Кой още се запознах? Диги, с Прас. И тези хора просто съм ги чувал и съм ги виждал по стрима. Оня път ги видях на живо. И след това вече на турнирите няма ви кам как се справяхме, защото аз не играх на лигата, един приятел игра. Много слабо представяне. И се прибираме. Ние да, хората в разбор отпред. Вие бавни ли сте? Седат и ма гледат. Тъй, няма значение. И почваме. И вече не можахме да гледаме целия ден, защото беше трябваше да тръгваме. Стана вече 5-5 и половина. И се запознахме с Зою. Зою БГ. Бяха седнали с Зинга и ние отидахме да си говорим с тях. Защото нямахме какво да правим, имахме към... Колко? Към 10 минути имахме, някъде 15. И почнахме да я разправим откъде сме, що сме. И тя не разбраха хората. И Зою само каза, не, искам да си говоря още с вас. Идва само и казва, аз ще ви плата таксито, нямате проблем. И само ние както сидим, идва Зою, добре, ето ви петле. И не плаща таксито. След това, вече прибираме се, хващаме влака. В 5.55 влака. Фанахме го. След това се прибираме. Ех, не можа да взема плющето. Прибираме се. И хора, значи такъв сън не е било никога. Прибрах се. Само отидах, изкъпах се. И вярвате ми, че докато легнах и заспах. Заспивам, събуждам се. Тъй не можа да се събуда, то тогава се връщаха времето на заре. И нямаше как да стана хубаво. Майка ми ме събуди. И след това, ех. Прибираме се. Ставам сутринта на другия ден. В 5 и... Не, беше 2.32, по-много. Всъщност е било 3.30, за да мога да се опре. Не, че се опрем 5 часа, ама да се опре. Ехе. И се опреме. Пащаме влака и пак по същия начин. И тогава искам вече да... Затова искам да благодаря на Иван Хинов, тире Дон Брутар, който като разбра на миналия ден, че сме отливани, че сме стояли толкова много време. И просто каза на другия ден, не, за 10 сутяли сумата и време, аз лично ще вкарам. Идва на другия ден и отиваме пак по същия начин. Този път във влака, аз пах, не знам какво става, какво се е случвало. Виждана на другия ден, те ще отказаха, че в 9 ще влизат. Идва на другия ден, просто виждана и не вика. Аз мисля, просто ева вика хора. Идва, влизаме и за първи път играех в Players Unknown Battlegrounds. И играта, честно казано, не ми хареса на компютър, на телефон я играя. На телефон съм
25 левел. Към 200 кило имам. Много ме кефи игричката на телефон. Просто на компютър не мога да грабне, не знам що. И тогава вече G-Play-а за нас беше прекрасен. Много добро изживяване беше. Много, много връзки създадохме, приятели, надявам се. Просто искахме да видим какво е усещането да си на турнир от... Не е някакъв обикновен турнир. И това е, хора, за този клип, наречен G-Play Gaming Weekend Бургас. Ще се видим, харесвайте, лайквайте, споделяйте. И до следващия път.